Това е Артик ли? Да. Да, здравейте хора, значи сега Dark Style ето го, ще разменя спавнер с Артик, 5 play спавнер за един пигмен. Чай, инсе Артик с пигмен е? Да, е там е, айде пича, ходи. Напишем, че ще снимам да не бега от мен. Да, чакай. Ма ти ще влезнеш при мен. Не встарям? Ето сега. Значи давам от два спавна. Чакай. Да, ти 2 или 3 спавнера, той после да един и ти му това ще стане. Случи, че не го знам, ще я да го снимам. Така, дадох му ги пете. Его е. Да, ето. Втората измама за днеска. Днес. Да, той. Ето той. Той, ето. Чакай даже. Той даже вече си оставя в Ender теста. И да ето так стана нещо в инвентарите, той му даде 5 Blaze Spawner, той не му даде един. Трябваше да даде един пигмен. И да. Това е.